че аз заврех, че принципно снимаме, може да направи интро. Какво става, YouTube? Ще играме на някаква рандом инди игра с то рандом, дето се преби по стълбите. С уя на лицето. О, това е... Това е... Ще чум през играта. Само не аз я лакаме. А ще отнес през играта? Да. Добре. Type of face. What do you mean type of face, бе, брат? Внимавай. Да не се стреса с моите. Страх ме. Че да? Обърни, ще разбавам. Да, ще разбавам. Бу. Брат, не ме стрескай така, бе, брат. Стегни се малко. Ма как го, как го правиш това, смисъл? Тъкаш си backspace и... Ясно. Not sleepy. Какво значи not sleepy? Ако искам да спа, ще спа. What the fuck? А, че аз... Не, ти си... Ти си... Легендарно. Пускат се... Пускат се ботове. Чай са. Брат. О, не. О, не. Аз съм референс към друга игра. Аз съм със. Но ме геви колко е гуф играта, брат. Дай, дай, дай. Що ме замеряш, бе? Това е хуйчо. Хуйчо е на 10 години. Хуйчо не знае какво прави живота си и сега ще скочи по стълбите, нали така, хуйчо? Да, хуйчо няма да има деца. Хуйчо няма да има деца. И той падна по стълбите. Добре, сме, почваме. Да, чеса. През играта говорим, викаш. Добре. Я намерих басейн. Пича с контента, сиди. Чай, че трябваше да се анмютна. Чувам се, нали? Да, да, чуваш. Окей, тук аплодваме. Така, ела, ела. Чай, тук мога да ситна. Много е. Физиките са много, все една игра, някаква VR игра. Да, така е. Ела сега, че покрая басейна. Мале, това... Това ще... Охооо! Донейтвайте. Хора, донейтвайте. Донейтвайте. И си купим басейн. Моля. Гайс, помогнете на Хуйчо да си купи басейн. Хуйчо... Ако не ми донейтвайте... Чай, че не се чуваш от тия на майната си. Къде си, бе, брат? Тук е горе, горе, горе на крана. Защо? Ако не ми донайте, те ще скоча от върха. Чай да го снимам поне. Донайте ми, иначе скачам от върха. Да, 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 доста е високо. Чай, трябва снимачния екип и той да дойде. Местен гражданин, господине, изчекайте на мястото, където паднете. Как се чувствате след този скок? Боли на газа. Чухте го, дами и господа, задните части го болят. Бре, спрех. Ох. Чей, подкаст бут! Може да си купиме такова за подкасти. Бате, аз това ще купим на подкаст. Green screen. Те, че тук има някакъв... Шапки! Искам шапка. Брат, трябва ми шапка. Дори не ме разбираш колко ми трябваш тази шапка. Ето, ето, ето. Who's gonna carry the box, а? Не знаеш колко ми трябва. Топ хат is too expensive, знам. О, хуй. Бедно съм. Че да отида да аплодна репортажа от задния двор. Не, не. Още ни трябва, дай се почивам това. А, добре. Те това ще го опълна. Че да разгледам какво има. Тука не знам какво се прави, някакви снимки. Това не знам какво е. Яба, искам да видя ябълка, ако мога взема.
Оо! Изи! Дали бе? Ма камерата замина. Не знам къде е камерата. И не мога, не мога да пусне, не знам как се пуска. Не знам как да пусне ябълката. И му е лепило по нея, ти ме пранкна. Задръжки, задръжки. Да, че ще си взема ябълката в инвентара. А не, не мога. Нищо, взимам я с мене. Хайде, момчета. Не искам, страх ме. Ябълката ми. Загубих си ябълката. Така. Fucking spooky. Че, да снимам. Добре, снимам. Влизаме в дълбините на Лулин. Това е Лулин 4. Оу, никой не съм бил така, не изглежда точно как си го представях. Нали? Салачко, от нас знам, има топките да влезе вътре. Тулът си тигра. То накрая всичко ще е един след футъч, нали? Да. Добре. Да, мисля, горе ти пише колко такова имаш. Колко процента камера. 0% филм лефт. Дали ба? Това ли е? Да. Преломи. Добре, ще го ретейкнем като ги я плотне. Брат, имам чувство, че не има нещо с това. Дали! Дали! Тук са ползвала. Вън. Къде бе? Ай тук в тази... С камера, аха. Не, нищо не мога правя така. Не ми изписа нищо. Абе, дропаше бе, дропаше скил. Ети скил, фърлих я. Не, бе, трябва да фърлиш по това, бе. Ясно. Чая си я взема. А, няма я. Това ще е... Хора, донейтите. Няма нужда. Аре. Айде. Къде е камерата? Рекорда. Трябва да скичим на спинка. Да, тая игра ми харесва. Бац. Пак се варяме повече хора. Това е много забавно. Това е много смешно. Today's left. Трябва да направим 3 кадра. Да, да, сега ще... сега почваме сериозно. Това беше интродукшена. Сус. Какво ме замеряш? Това си якото. Сега преди сме тръгнали. Здравейте хора, тук днес с Сус. Аз съм Сус. Ще ходим в дружба, две. О, да. Нали? Напълно, да. Ще ходим в дружба, две. Ще надяваме да не умрем. Там е доста прекрасен квартал. Айде. Те всички... Ето хора, стигнахме в дружба. Всичките дружби и люлин изгледат еднакво. Да. За протокола. Въпросът е дали ще живеем. Не. Не, добре, не. Yes. Спираме рекординга. Е насам. Не надолу, насам. Добре, но насам. Предпочитам да сме на... Предпочитам да не чувам много стъп. Предпочитам да не чувам гласова. Спри. А то това не води навътре, това води на друга част отвън. Да ви знаме вътре, да слезем в дълбините. Да. Ето хора, слезахме в дълбините. Тук чух нещо. Да ви нали ще намерим... Хора, резачки! Да ви нали ще намерим дружбенци.
Хора, въртата се затвори. Не ми хареса. Хора, някой иска да ни засили. Местните педофили. Хората ни върви първи. Сега сме просто от аз. Това сме... Същото място, просто от дясно на вратата. Уу, тука... Да, тука изгледа като място, да че ме изнасилят. Много добра идея да ходим в черен коридор. Без изход. Е, това какво е? Не е ли врата? Не. Shush of Raft. Смеша, че още нищо не сме намерили. Стълби, само дето ни няма ходим по тях, нищо да... Какво? Хриска! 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 Спаси филма, брат! Брат, не... Краси ни преби! Мисля, че това трябваше да сме тихи, брат, или нещо такова. Накраси му писна, накраси му писна да ни да го ебаваме. Това ли е проблема, че вещите ни се смачка и... Was me. О, колко сладко. Не беше яко. Мога. Краси, брат. Брат, то просто ме преби. Брат, то дуе, не знам. Не, бе, трябва да има някакъв explanation, брат, как да се справя с тях, защото имам че е много сила. Брат, така ми се въртеше екрана, то ми направи Майк Тайсън. То ми направи... Кубрат Пулев Прайма. А, това е ново, това е нов ъгъл. Някакво кафе ли става? Май. Някаква кантина. Оп, оп, ало. паяк. Дами господа. Видите паяк? Паяк, който пуе. Тичай. Паяк, който ме кава. Бягай, бе, бе. Не знам къде я фърли, Не я виждам. Видях я, намерих я. Сима как ме изяза. Ами, дами господа, тук що бях изнасилени на спермен. Че е пръмто освобода. Не знам как. Ясно. Просто ходи на сами, е, виж дали ще стане. Давай. Мале! Сей, че чувствам за гърба на тър. Това свободи се. Да. Че! Ей, това не е добре, стой. Тройката на клавиатурата ми не работи, а камерата е на тройката. Да отида се самоубия. То няма стане. Не знам как мога да го направя. Ето, камерата е вътре. Не се запаря. Да, отивам се самоубия и ми вземеш камерата. Кажи ми, че... Това, че... Да. Не можем. Слава. Нищо. Нищо вече. Ама не, тя още ми е на третия слот. И няма друга камера. Дай лев не ми е направил сесия.